Здравейте, приятели, пак съм аз Страхил. Днес искам да ви приготвя любимите си съботни палачинки. Отнемат малко повече време от необходимото, но се заслужават и ще се радвам да ги опитате. За рецептата ще са необходими следните съставки: 50 грама овесни ядки, 2 белтъка и 1 цяло яйце, 80 грама котич сирене, 70 грама банани, а за самия дресинг, с който ще полеем палачинките, 50 грама ягоди, 50 грама замразени горски плодове, около 30 грама мед и канела. Сега ще започнем с смилането на овесни ядки на брашно с моя блендер. Ако случайно нямате блендер, може да използвате и готово смляно. Така. Пак казвам, рецептата е много вкусна, но изисква малко повече време. Точно затова е любимата ми съботна рецепта, тъй като наистина трябва да отделя достатъчно да си я направя. Сега трябва да добавим и двата белтъка. Жълтъците може да ги използвате за нещо друго, примерно може да си направите маска за коса. Просто може да пуснете въображението си. Падна и жълтъка, който трябваше да сложим. Сега се надявам, че с последния си изстрел ще се справя и ще сложа само белтък. Иначе... Така. Готово, справихме се. Сега трябва да добавим 70 грама банани и 80 грама котич сирене. Отново миксираме в блендера до получаване на хомогенна смес. Имайте на предвид, че докато правите самите палачинки, има възможност овесните ядки да поемат част от течността и понякога се налага да се добавя по-малко вода, за да остане по-рядка сместа. Така. Готово. Сега ще прехвърля в купичката, от която ще слагам за изпичането. Като може да видите как се получава, каква консистенция трябва да стане. Ако имате някой близък до себе си, може да му ги направите без да знае, ще остане очарован, особено като разбере, че са здравословни. Добавяме и малко канела и разбъркаме още малко. Нашата смес за палачинки вече е готова и е време да преминем към изпичане. Преминаваме към изпичането на нашите малки палачинки. Може да използвате тефлонов тиган. Отделно от това, аз намазвам със съвсем малко кокосово масло. Слагам около 2 супени лъжици от сместа. И завъртам тигана, за да се получи горе-долу кръгла палачинка. Изпичаме около 10 на може би 15 секунди. Ще забележите, че се получават едни малки балончета по повърхността на палачинката. Може би точно тогава трябва да я обърнете за около 3-4 секунди. Но трябва да пробвате. С първите една-две палачинки ще ги пишете брак и следващите вече ще знаете как да ги правите по-добре. Палачинката се отлепя доста лесно. Още не е готова. Приключихме с изпичането на малките палачинки. Време е да затоплиме горските плодове и ягодите.
това освобождава така допълнителен вкус. Много стават сочни и приятни. Хубаво е да изври малко водичката, защото сосът трябва да бъде сгъстен. Не прекалявайте с силния котлон, защото след това трябва да ги преместим обратно при меда. А както всички знаем, меда, за да се запази хубавите качества, не трябва да се прекалява с горещината. Точно поради тази причина не препоръчвам на хората да слагат мед директно в чая, в горещия чай, в кафето. Хубаво е, ако искате да добавяте мед, то самия чай да е поистинал. Така. Може леко да понатиснете самите плочета, ще видите как излиза допълнително сос и вода. Така. След като ги затоплим, изключваме котлона и може да ги добавим към меда. След малко ще видите колко вкусна консистенция се получава, с която ще залеем и палачинките. В цялата тази рецепта, която днес ви показах, има около 550 калории, около 33 грама белтъчини, около 75 грама въглехидрати и 11 грама мазнини. Ако калориите ви са много, може да си я разделите на две или по-скоро да пропуснете дадено хранене и да се насладите изцяло на вкусната закуска, по-скоро вкусните палачинки. Вече зависи кога ще ги включите, дали ще ги включите като отделна закуска, примерно както правя аз в събота, или примерно разполагате с повече калории в режима си и искате да го включите като междинно хранене. Това вече зависи от вас и от това какво правите в момента. Разбъркваме хубаво топлите плодчета и меда. Така. След което е време да поръсим нашите палачинки. Става наистина много вкусно. Пробвайте го, няма да съжалявате. Ако не обичате мед, може да експериментирате и с друг тип подсладител, примерно агаве, или ако не разполагате с толкова калории в режима си, или примерно все пак искате да ги ограничите, може да сложите стевия. Тук пак всеки един може да експериментира, може да отделно от цялото това нещо, като пробвате, може да напишете в коментарите какво сте направили, какво сте опитали, дали е станало така вкусно, дали сте доволни от самата рецепта. Ще се радвам на всичко това, ако харесате клипа, абонирате се, натиснете камбанката, защото е важно за мен да знам, че наистина това, което правя, ви харесва. Това ме мотивира още повече. Ще ви изненадвам с много по-интересни рецепти, но това с времето. Благодаря ви и до следващия път. Здравейте, приятели, пак съм аз, Страхил. Днес съм ви подготвил любимите си палачинки, които ги правя така... Здравейте, приятели! Здравейте, приятели, пак съм аз, Страхил. Вече за 10-ти път го казвам, че искам да ви приготвя любимите си съботни палачинки. Хайде, снимай сега едно.